Превод в ефир Полина Пълнова. Седмичен подкаст на Свободна Европа. Петък е, слушате Превод в ефир, аз съм Полина Пълнова. Два дни остава до изборите в неделя, когато ще изберем президент и Народно събрание. Това ми напомня да ви кажа, че е добра идея да гледате изборното студио България на Свободна Европа в неделя вечерта. Обязателно. Напомня ми също така и, че предизборната кампания свършва, което си е една тъга. Кога иначе Бояна Расате ще вика долу демокрацията, Волен Сидеров ще е толкова чест гост в телевизионните студия. Кога ще можем да слушаме всеки ден Мустафа Карадая и кога прокуратурата мигновенно ще се самосезира за полуразголени снимки на Бойко Борисов. Както е казал поетът обаче, всичко хубаво си има край, само саламът има два. А, и за още едно явление, което няма край, се сетих. Гражданството на Кирил Петков от Продължаваме промяната. Темата с това дали той е канадец е централна още от лятото и въпреки, че дори Конституционният съд се произнесе, тази тема не свършва. Всеки път придобива и нови краски. Такъв беше и случаят с Петков миналия петък, когато пред Панорама той каза. Когато на 21 април аз подписах моето волеизявление, предадох моя паспорт, предадох всичките си документи на канадските власти, изпълних абсолютно всичко, което трябваше, аз морално спрях да бъда канадец в този ден. Искам да ви кажа, че по същата логика аз морално вече спрях да съм ниска, а също така се чудя и мога ли морално да стана гражданка на Канада. Вероятно мога, щом господин Петков е успял морално да преустанови тая работа. Но да не губим време, че политически речи ще слушате тия два дни изобилно. Продължаваме напред. С снимките от спалнята на Бойко Борисов и това е серия втора, знаете. Значи, разбрали сте, пак има снимки, пак Борисов е на леглото, пак има пачки евро в нощното шкафче, само чершафите са различни. Няколко дни преди да станат известни новите кадри, бившият премиер и лидер на ГЕРБ рече. Да не се готват пак да сложат нещо в някое чекмедже. Защото аз никога не съм имал кюлчета за злато. Никога. Мога да намерят наркотици, мога да намерят диаманти топът. От тези хора аз вече всичко чакам. Банки не смея да се съблека, защото веднъж ме послушваха, сега не смея гол се съблека. Пин по анцук. Ами, то на тия дето спят по анцук и им личи. А също така, с голяма степен на вероятност, можем да допуснем, че бъркат и Шекспир с Данте. Има нещо било в тази пандемия. Казал не Данте Алигьери. Казал Стойчо Кацар. И понеже от думите на Борисов се сетих за здравната криза, да не сте си помислили, че нещо с коронавируса в България се е подобрило. Не, не се е подобрило. Може би и за това независимият кандидат-президент, подкрепен от ГЕРБ, Анастас Герджиков, заключи пред Нова телевизия. Тук не говорим за здравната гледна точка, тук говорим вече за икономиката. 6 месеца спа здравния министър и ние загубихме битката с здравната криза. Ето сега, поне да не губим окончателно битката за икономиката, защото през януари няма да имаме и икономика. Е хубаво да е, ама не ли удачно във време, в което по 200 души дневно умират, все пак здравната криза да е фокусът, а? Тя, нали, икономиката е за живите все пак. И понеже за президентските избори става дума, чудили ли сте се, защо няма да чуете в момента цитат от Румен Радев, например? Ами защото той не благоволи нито да даде интервю, нито да откликне на покана за предизборен дебат. Защо ли тая история напомня на последното управление на Борисов, а? Оставете обаче това, с него по-детайлно ще се занимаваме преди балотажа следващата седмица. Да погледнем към парламентарните избори и първите две партии според социологическите изследвания. Това са ГЕРБ и най-вероятно БСП. И двете формации изглежда да се готвят за управление. Но и двете изглежда също така, че си оставят пътечки към ДПС. Ще питате защо казвам това. Ами, нека чуем Даниел Митов от ГЕРБ по темата, може ли партията му да си партнира с Движението за права и свободи? Невъзможен партньор ли са ДПС за ГЕРБ? До момента в ГЕРБ има решение на Националното събрание, че коалиции с БСП са недопустими. А за ДПС пита? Така. Аз знам, че питате за ДПС,
Но аз мога да кажа само каква е моментната ситуация. Това, което знам, е, че когато сме наясно каква е конфигурацията в парламента и тежестта на определените партии, тогава вече ръководството на партията се събира и решава какво да прави. За справка, допреди два месеца ГЕРБ твърдеше, че има двама невъзможни партньори – БСП и ДПС. Сега невъзможностите очевидно са редуцирани само до левицата. Да, със сигурност не е имало никаква среща на Цигов Чарк за коалиция между ГЕРБ и ДПС, както огласи Бойко Рашков миналата седмица. И като стана дума за невъзможности, БСП се опитва да разшири своите собствени възможности. Да чуем Корнелия Нинова пред Нова телевизия. Със сигурност от БСП ще зависи съставянето на следващия кабинет. Виждате, анализатори, слушаме социолози. И в момента БСП, тази партия, този фактор, БСП за България, коалицията БСП за България, която единствено в себе си обединява промяната, за която сме се борили, но и сигурност, стабилност и предвидимост, която сме доказали. Само да разберем коя стабилна предвидимост се има предвид. Тази от 2013 година, когато Пеевски беше избран за шеф на ДАНС, или тази стабилност от преди 1989 година, че БСП може и за двете стабилности да говори. И още малко, скъпи приятели, само че сега ще поговорим за ДПС. Вие предполагахте ли, че Барак Обама и Мустафа Карадая си приличат? Явно имат сходства, казва го самият лидер на ДПС, нека го чуем. Щом Барак Хюсеин Обама може да става президент на Америка, защо в България Мустафа да не е президент? Обама от село Борино с къщите по европейски проекти, управлявани от родата там. Докато всичко това се случва обаче, от Има такъв народ твърдят, че ще са по-смирени в следващия парламент. От Демократична България се концентрираха по време на цялата кампания само върху Делян Пеевски, но не разбрахме върху какво ще се концентрират след изборите. А накрая подкрепения от тях кандидат-президент Лозан Панов взе да обяснява, че ще си партнират Демократична България, имам предвид, с БСП. Хазарта, вместо да пее песни, започва да дава смирени интервюта, а Мата Хари е все така неизвестна. Пък и никой не изглежда да я търси. Мата Хари, имам предвид. Затова пазете се от коронавирус и гласувайте смело на изборите, за когото вие си прецените. Защото вече е ясно, от добилия популярност Лав, че всеки сам си преценя. Такъв беше преводът в ефир тази седмица. Аз бях и още съм Полина Пълнова, а с вас ще се чуем идния петък.